И сега влизаме в моя. Ей, гледай, тук цъки какви са колори. Това е туалет. И сега тук вратите. Отвътре бяло, кафява. Красота. Така. Ето е банята. Долу пак монтирано. Тук ще са тия моноблоковете. Чай да видиш дали мога да ги видиш хубаво. Така некак си. Сега тук страни ще е, нали, умивалника, поръча шкафовете днес. Така. Влизаме в хола, камарата с паркета. Тук кухнята съм му опаковал, сега не мога да я гледаме. Така. Тук трябваше да го правят. Да видиш хубаво вратата. Плъзгащата се, тук поне отвънка. Това си е кабинетчето, паркетчето. Виждаш и цвета хубав е, такъв е бежев някакъв. Тук е нишата. Виж и желязото отпред на прозореца. Така. Тук много жици стърчат. Чудо на чудеса. Тук хола. Виж сега как става тук. Елегант. Тук трябва да мислим какво да редим, ама има време. Ето, радиаторите ги оправиха. Така. Айде назад. Това е спалня. Виж и вратите. Хубаво. Балкона няма да излизам, той същия. Ево за момчетата стаята. Виж каква е. Тая е жълтата. Нищо не се вижда. И виж синьото хубаво се вижда. Това е много хубаво зелено. Много приятно. Да изобщо тут и говори. Айде, сега ще наметам нейлони пак малко. Цункните. Утре ще се чуеме. Айде още малко пете. Да видиш, сега отивам ти на гости. Виж сега какъв е навилката. Такава една жълтеникава, много приятна. Асансьора, който работи. Ето стълбището. Вече е напълно готово. Ето, идваме пак. Добър ден, маме. Какво си изготвила? Ето, твоята куфничка. Виждаш ли сега тук вратата как ти влиза? Така, тук ще разчиста допълнително, че пак мръсотия стана. Така. Тук ще ти бъде телевизора. Тук ще ти бъде фатьойла. Тук ще ти бъде една масичка и компютъра някъде. Тук ще го сложим на лаптоп. И тук можеш през шулера да подаваш храна. Това е хладилник. Бош. Айде. Много те цункам. И обичко. Айде, бай.